Iron Man jetzt. Той маняк тем. Скочиха ми трима с Iron Man ръка. Като цял, знаеш каква стратегията е, ма? Да се съберем 15 човека и да сме всички там. Не там са тези хора тук. Ти си там. Ти ям. Найсо, сега поправя. Събирам кристалите. Кава, моля ме. Вай, брат, не знам какво са прави честно. Сега. Цяло е мега безполезно. Бабе, не. Всичкото нагоре. Отивам за кристали. Трябва да задам. Ето видя къде е кристал. Кристал, брат, това камък на кристал. Не, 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 не. Ай, маняк и чизни, бе. Йо, разпути боли. Те са го дръпнали много, бе. В сравнение с четвърти сезон. Сега трябва да задържиш много повече да скочиш нагоре. Ти е по-малко, бе. Брат, мега щитове. Жълт камък. Давай, давай, давай. Там трябва да си. Сега Тано ще покай как се правят. Още 3 човек. Маняк, аз докато че те види всички са там, са пият. Да, всички са мъртви също. Вени сме само 10 лева. Той не е добро. Той аз бих лепнал, защото сте по железен пърпач. Аааа! Ще спиеш там. Зима. Ох, някакъв. Као е, лад, мине, лик. Ни сме... Колко човека сме? 10. А що напуска толкова далеч? Ма да разно това. Още един камък ми трябва. Не, каза, на сам къде съм аз някъде. Ай, може са няма никой. Стани меле, 15 човека е тъкът на ланшот. Брат, че хората ми скачат. Писна ми. Ари, бе, къде си ти, бе? Брат, дръпва. А, отиваме за камъка. Май ще падне точно при нас. Не. Да, точно при нас е. Цяло имаше да Таноса, да защитаваме Таноса. Ами, филма, ама ви сте тъпи маляк, че. Така е. Обаче ние вече комплитнахме гаунтлета, само трябва да ги убием сега. Това беше много странно, бе. Сенситивичето е лек много странно. Не знам какво става, не знам къде се намирам. А, този Iron Man сега ще ме декора. Кой пак на такова е лек? Колко страни е? Аз ми кура е Iron Man. А, ето вече е хубав скок. Хапа! А, килнах някак. Забавно. Я да видим сега къде има хора. Плюс е то, че черената тоска. Да.
имаме задни. Аз ще го взема, мане. Много проблем. Аз ще го взема. Аз го взех, брат. Да го духа. Тъп, тъп шибан Iron Man. Да ти го натуря в газа, бе. Червен човек. Щупи му.